Здравейте и добре дошли на представянето на серия Асфора. Със своя изчистен дизайн и широка гама от ежедневни функции, серия Асфора предлага всичко, което се очаква от съвременните гами ключове и контакти. Асфора съдържа над 50 функции, 6 цвята на механизмите и рамките и до 6 модулни декоративни рамки, с което успява да намери широко приложение най-вече в жилищния сегмент, но също и в офиси и хотели. Много често, при избора на ключове и контакти, крайният потребител разполага единствено с продукта и неговата цена. Целта на днешното представяне е да ви запознаем с широката гама функции и характеристики на Асфора и предимствата, които да подчертаете, когато клиентите ви търсят решение за своя дом или работно пространство. Асфора е изискана и елегантна серия ключове и контакти, които допълват отлично всеки интериор и придават приятна визия на помещенията. Лесната употреба и функционалност на гамата правят Асфора най-добрият избор за сигурни и надежни ключове и контакти. Днес ще ви запознаем с основните предимства на гамата, нейното позициониране на пазара, каква е стратегията ни за продажба и достигане до крайните потребители и, разбира се, характеристиките и функциите на офертата. Асфора се предлага в 6 цвята, като ключово предимство тук е, че това се отнася както за рамките, така и за механизмите. Това дава възможност за голямо разнообразие от цветови комбинации. Рамките са налични с два типа покритие. Цветовете бяло и крем са с гланцов завършек, а тези в антрацит, алуминий, бронз и стомана с матово покритие. Всички рамки са изработени от висококачествени материали, които с времето няма да пожълтеят. С класическата линия на формите, Асфора пасва идеално на всеки интериор. Асфора е лесна за монтаж и дава възможност за богата комбинация от модулност и функции. Механизмите в бяло и крем се предлагат в напълно сглобен вариант, а цветовете антрацит, бронз, алуминий и стомана в полуасемблиран принцип на сглобяване, механизъм и отделна декоративна рамка. Освен това, Асфора отговаря на всички изисквания и стандарти за високо качество от доказан производител. Следвайки всички официални правила за екодизайн от световно утвърдена марка, серия Асфора допринася за опазването на околната среда, като същевременно се застъпва за отговорно използване на ресурси. Измежду другите гами ключови контакти от Schneider Electric, Асфора е позиционирана ценово в средния пазарен сегмент. Това я прави напълно достъпна за масово потребление. Сравнена функционалност с останалите серии, седна, при която имаме над 70 функции, и нова уника, която се отличава със своите 250 функции, при Асфора можем да предложим повече от 50 функции за светлина, комфорт и свързаност. А с изключително класическите си форми и елегантен дизайн, Асфора е избор и на най-взискателния вкус за естетика от дома или в работното пространство. Нека разгледаме кои са конкурентните предимства за нашите клиенти. За дистрибуторите и веригите от типа на Прави си сам, това са сглобеният продукт, който от своя страна предполага лесен избор за крайния клиент и по-малък брой референции за нашите партньори. Опростена оферта, съставена от достатъчен асортимент, за да отговори на нуждите на клиентите и да оптимизира логистика и за складяване. Офертата е изключително лесна за разбиране и лесна за продаване. Тя отговаря на стандартите и изискванията и носи много комфорт на клиентите. Да разгледаме какви са предимствата и за електротехниците. Асфора е една от най-добре наложените на пазара серии ключове и контакти. Тя обогатява своите функции и цветове през годините, но е гама, която е позната на нашия пазар от над 10 години и с която се работи леко. Лесна е за избор, бърза и безопасна за инсталация, надежна и ефективна при работа, Асфора е перфектният баланс между качество, дизайн и стойност на клиента. Продуктите съответстват на последните стандарти и са произведени от висококачествени и здрави материали с отлична якост на огъване и устойчивост на корозия. Принципът на сглобяване също е изключително лесен и бърз. В бяло и крема продуктът е наличен в сглобен вариант. В останалите 4 цвята продуктите са полуасемблирани, а комбинацията е от съответният механизъм плюс декоративна рамка, които се инсталират в стандартна C60 конзола за стената. Самият механизъм е в сглобен вариант с монтажната рамка, а монтажната рамка осигурява стабилност на продукта, дори когато върху него се упражни натиск. Широките и здрави скоби за монтаж позволяват добра стабилност на продукта,
а пружинното им връщане прави монтажа и подравняването по-лесен от всякога. Асфора е една от малкото масово достъпни серии на пазара, отличаваща се с толкова голямо разнообразие от механизми, съответстващи на цветовете на декоративните рамки. Това дава възможност за изобилие от различни цветови комбинации, според предпочитанията на клиенти. Асфора със своите над 50 функции осигурява онзи вече необходим комфорт, свързаност и защита, като покрива всички основни нужди в едно домакинство, работно пространство, хотел, магазин, ресторант и други. Функциите за осветление и комфорт помагат на нашите клиенти да постигнат максимума в своя интериор с осветление, придаващо индивидуална приятна атмосфера на всяко помещение и по всяко време на деня. Те включват еднополюсни, девиаторни и кръстачи ключове, серийни и тройни ключове, ключове или бутони с глим лампа и символ осветление, димери и ключове за управление на щори. Функциите за свързаност помагат на клиентите ни да бъдат в постоянна връзка с дигиталния свят. Те могат да получат достъп до всички медии или да се наслаждават на музика в целия дом от един източник. Функциите за свързаност в Асфора покриват стандартните и включват зарядни устройства тип А и С за бързо зареждане, TV R-SAT розетки, информационни розетки RJ11 и RJ45, розетки за високоговорител, както и ключ-карти за хотели. Функциите за влагозащита, като контактен излаз с капак и контактен излаз с капак и степен на защита IP44, предпазват потребителите от допир до метални части под напрежение. Продуктите със степен на влаго и прахозащита IP44 често се предпочитат и използват в банята и кухнята. Асфора е лесна за инсталация и лесна за употреба. Конусовидни кабелни входове с лекота водят кабела направо към мястото за свързване. Бутони помагат за лесното освобождаване на кабелите при демонтаж. Позицията им улеснява поставянето на механизма в конзолата. Предимствата при инсталация на контактите са широките и здрави монтажни скоби, които позволяват добра стабилност на продукта. Подравнените клеми за еднаква дължина на проводниците и маркировка за подравняване при монтаж в многомодулни декоративни рамки. Независимо дали става въпрос за еднофамилна къща или жилищна сграда, гамата Асфора успява да отговори на всички нужди на потребителите, като същевременно е достъпна за масово потребление, тъй като е позиционирана в средния ценови сегмент. Асфора е създадена с мисъл за електротехниците, тъй като е лесна и бърза за монтаж. Серията предлага над 50 функции за осветление, комфорт и комуникация, както и 6 цвята на декоративните рамки и механизми. Ключовете и контактите отдавна не са част само от електроинсталацията, но могат да бъдат и стилен акцент в интериора. Със своите класически и изчистени линии, Асфора успява да отговори на изискванията на всички клиенти.